Много красиви рокли. Много красиви рокли дойдоха и тази година във връзка с благотворителната кампания, която наченах. Благодаря на всеки, който изпрати не само рокли, той изпрати спомен. Благодаря за това, че не си изчистихте мазетата, а изпратихте наистина много красиви рокли, заедно с чисто нови обувки, чанти и аксесуари за деца в неравностойно положение. След малко тръгвам, за да закарам всичко това, което е само една малка част, което пристигна към мен. Другото вече се намира в храм Рождество Христово, към столичния квартал Младост. Благодаря на всеки, който направи така, че някое дете в нужда да се почувства важно и значимо и добре облечено за бала.